Спомням си, че веднъж го попитах: никога ли не ви минава през ум мисълта, че положението на този свят, такъв какъвто е сега, е неспасяемо? И той изведнъж: не, не е неспасяемо, спасяемо е. Аз знам всичко, което става, и знам защо става. И казва: не унищожение идва за човечеството, идва възкресение. Това беше неговия... То даже думата оптимизъм не е много точна. То е нещо много непоклатимо просто. Непоклатима вяра. Когато, да, мисля си, че когато тези граници между външно и вътрешно се разтварят, просто се снемат. Когато човек е в състояние да влезе в големия живот, който, ако ти живееш в личното съзнание, в личността си, този голям живот е за тебе външен на пръв поглед, нали? Аз съм тук, навън е космоса и големия живот. Това е според мен първичното състояние. Когато обаче започнеш да навлизаш навътре в себе си, чрез съзнанието, чрез мисълта, наблюдавайки чувствата, какво точно става, защо става, всичките тия процеси вътре, които са в тебе, нали? Колкото повече навлизаш, толкова повече разбираш безкрайността на това навътре. И в един момент, разбирайки тая безкрайност, тези граници, които си възприемал като граници на твоето аз, започват да се размиват. И фактически вътрешната безкрайност се отваря към външната безкрайност. И тогава външното и вътрешното преливат едно в друго. Той не случайно толкова много говореше за освобождаването от личността. Ключът е преодоляването на личното чувство. Не знам, тук има на едно-две места едни доста силни текстове, ако искате. Докато в един човек властва личното чувство и то го ръководи и командва, той е далече от пътя. Той да го запомниш. И тъй, първият подвиг, който се изисква от един ученик, подвиг, е превъзмогване на личното чувство. Тогава ти се отваряш за всемира. Инак докато то владее, не. Големият живот е затворен за тебе. Докато личното чувство ръководи човека, той не може да познае истината. Най-трудното изкуство, но и най-хубавото – да превъзмогнеш личният живот. Това е най-важният проблем. И тук още едно, което. Злото се отличава с едно нещо – обсебва. Ей го, обсеби социализма и край. Основното, опасното е, че като обсеби една идея, то всъщност се крие зад нея, подменя нейната същност, а видимостта и остава същата. Ние трябва да се пазим именно от това, да не обсеби братството. Този напън сега за създаване на организации, институции и прочие на братството. Защо? Това не е същността му. Много трябва да се пазим сега да не подпомагаме създаването на центрове, на централи, които да се опират и да ползват и да се ползват от нашия, на братството, авторитет. Това е свързано с личните борби. Гледаш го, работи за братството, а всъщност той работи за себе си. Създават институти за братството, а ги използват за себе си, съзнателно или несъзнателно. Много трябва да се внимава. Аз питам, а има ли някакъв основен признак, по който да се разпознават тези хора?
Трябва наблюдателност, трябва преживяване. Това е много труден въпрос. Няма готови рецепти. Много трябва да се внимава. Сега престижът на братството ще започне да расте все повече. Ще има сили, които ще се опитат да използват неговия авторитет и да го манипулират, а чрез него и хората, които са обърнати към него. И днес за братството са се наострили хора, жадни за ръководство, за авторитет, за престиж, за положение, за всички облаги от това. Всеки изисква личен интерес, личен престиж, личен авторитет. Видиш ли тия елементи, стой на страна. Не го критикувай, не води борба, стой на страна и си върши работата. Запиши с големи букви. Братството не е организация, не е законник, не е устав. Братството е изявление на Божия дух. То владее и времето, и пространството. Думът Господен. Това е братството. Салон да имаш, дворец да имаш, защо ти е? Ако не присъства духът, нищо не те ползва. И в колиба да си, и на поляната да си, присъства ли духът, всичко имаш. Това е вашето призвание, да работите за братството и единството на човечеството. Духът Божий ръководи братството, Духът Божий ни обединява, Той ни свързва. Духът Божий присъства във всички небесни тела, за Него препятствия няма. И така нататък. Помням си, че го питах веднъж, какво значи да славиш Бога? Той каза, да славиш Бога значи да живееш Неговия живот. Божествен живот, по Бога. Тоест да прилагаш това, което знаеш, че е божествено и че е Неговата воля. Много пъти казваше, много големи изпитания идват. Молете се. И те дойдоха. Те не че са спирали, но сега е някаква такава, може би, кулминация, не знам. Много пъти става въпрос в книгата за големия живот, който те определя. Може ли по-конкретно да кажеш, какво точно разбира под големия живот? Живота за цялото. Когато осъзнаваш, че си свързан с едно голямо цяло, с не само с човечеството, с всичко, което е живо. Той е като, как да кажа, като един хоризонт, който е различен от когато си, да кажем, на 0 метри над морското равнище, когато си на 100 метра, когато си на 500 метра, когато си на 1500, нали, хоризонта се разширява. И когато си на по-малката височина, ти виждаш някаква част от пространството, нали, част от живота. Най-вече ти виждаш, най-близко ти е това, което е твоя живот. Нали? Кухнята, семейството, работното място, офиса, трамвая и така нататък. Нали? Задръстването, колата. Като се качиш по-нависоко, като оставиш, а особено пък ако се оставиш и раницата и се качиш някъде на 2000 метра, ти ще видиш съвсем друго нещо. В душата ти ще има друг трепет, друга енергия. Очите ти ще възприемат други неща. Съзнанието ти по друг начин ще вижда всичко. Разбирате ли? Това е. И когато и тази гледна точка не само, че те прави по-богат и по-далекоглед, нали, но ти дава и стимул да се качиш още по-нататък, да видиш там какво има, да почувстваш какво трябва да направиш, примерно, за да постигнеш това, което искаш, или да помогнеш на някого, който иска нещо. Там се откриват други, не само друг хоризонт, друг вътрешен хоризонт, други потребности, други желания, когато гледаш на широко. Ние знаем, че всяко изпитание, смисълът му е да се
смисълът на изпитанието се определя от значимостта му за изработване на нещо в човека, за нещо, което, за някаква трансформация, за нещо, което трябва вътре в него да се случи като отговор на това изпитание. И всичко е страшно свързано. В този смисъл външното и вътрешното е свързано също. Защото това, което, на което той акцентираше по повод във връзка с изпитанията, освен като провокация, нали, предизвикателство за вътрешна работа, беше, че нищо не е фатално предопределено. Защото много пъти, нали, излизали са даже и такива книги с пророчествата на учителя и така нататък, но винаги, когато го питаха какво е и прочие, какво ще стане и какво е казал учителя за бъдещето и прочие, той казваше: това зависи от човеците. Може да стане, може и да не стане. Зависи от човеците. Има хора, които с молитвите си и с присъствието си могат да отменят голямо природно бедствие, например. Да не говориме за тези бедствия, които хората предизвикват. Те също могат да бъдат отменени, ако има такива силни духове, които имат тая връзка с... Извинявайте. Това е много важно, обаче колко хора умеят да се молят по този начин, че да...